Увеличават се безработните във Врачанско, сочат данните на Бюрото по труда. Малко над 1700 са регистрираните безработни за общините Враца и Криводол. Към 31 октомври равнището на безработица за област Враца е 10,67% при 5,49% за страната. Във Врачанска област е най-голяма безработицата в Бяла Слатина и Борован, близо 22%, следвани от Оряхово и Мизия, където равнището е близо 20%. Малко над 12% са безработните в Козлодуй и Хайредин. От дирекцията отчитат ръст в безработицата при младежите до 29 години. Във Враца и Криводол са близо 250. Голямо става делът на хората без работа при над 50 годишна възраст. Техният брой е 690. По данни на дирекция Бюро по труда, най-много свободни работни места за изминалия месец са заявени в преработваща промишленост, държавно управление, търговия, автосервизи, административни дейности, образование и други.